Ползвайте код Рост за 10% отстъпка в Озон БГ. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сушири, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво са хора? Аз съм Рост и добре дошли в Motorsport Manager 3. Хора много, много се кейфят, че има хора, които а, се кефят тая поредица. Много ви благодаря, като Започваме във Формула 3000, Формула 3 или както искате го кажете, като това е един от най-интересните моменти, тъй като в крайна сметка хора днес започваме с най-слабата кола на стартовата решетка. Но има едно но, инженерите ни са на пето място от 10 отбора, а пък нашите. А, шофьора ще кажа, на нашите пилоти се намират на. Второ място по умения, там потенциал, умения като цяло а, на цялата стартова, в цялата формула 3. А те са Николай Десподов и София Букалова ли, Бухалова ли, мисля, че Бухалова трябва да е, не знам и аз. Но, общо взето, имаме двама българи за а, наши пилоти хора. Така че в предсезоните нали, тестове, Десподов завърши на седма позиция, пък Бухалова, Бухалова, аре, Бухалова, така ще наричам, на девето място с тази лоша кола, както виждате вече, а, така че трябва да започнем да я развиваме в предсезонната подготовка. Сега първо, нека да видим какво ще ни даде тук за четвърто ниво, а, Mechanic може би Механик, тъй като 100 000 са почти нищо, така да се каже. Даваме кантину за пето ниво даваме... Да се развият още или на инженерите. Може би на инженерите хора, тъй като сте развиваме пилотите. Сега хора, понеже са 8 състезанията, както виждате, разгледах и видях, че най-много ще ни е нужно предното крило, тъй като то ще бъде от изключителна важност в 5 от 8 състезания, а задното крило в 4 от 8. По отношение на другите части, които може да правим окачването и. Ха, всъщност, кое беше другото окачването и спирачките а, те не са чак толкова важни, мисля, че в две от 8 състезания и за двете, така че започваме с разработването на предно крило. Вече а, нека да започнем Переформанс, Трябват да ни перформанс хора за задължително по-добра надежност и тук ще сложим отново перформанс. Виждате стана Лилаво, което е ОК. Okay люаво. <сък> Оранжево иска да кажа 350 хиляди, 650 000. И общо след върху това ще се съсредоточим този епизод, хора. Така че дайте да даваме Continue, а между другото в Формула 3, както виждате имаме Firebird, MRT, Octane Racing, Opava за водени, Motor Team, Predator Racing Group, Silva Racing, Vexava Motorsport, Zampere Engineering и ZRT Autosport. И между другото най-силната кола, както вижте, е, мисля, че е, да, с 855, се, а, е 606 десподов и 604 на Бухалова, което е, wow, uh, смисъл много, много с 250 надолу, което е много голямо. Между другото, този сезон ще бъде интересен, защото ето сега ще ви покажа. Ще имаме, ето, Едуардо Мело е тук, uh, Исмаил Насар е тук uh, също, Катрин Фелнер, Търтан е тук от Формула uh, 4. Така че uh, това също е нещо готино. Даваме Кантинюс сега, хора. И ето. Сега трябва да е готово нашето първо крило и след това се насочваме към първото а, състезание. Не знам как ще стоят нещата. 514 Performance и 70 Reliability. Това е много добре, хора. Сега ще ги сменя и слагам за десподов. 13 по сила в а, дивизията, което на стартовата решетка, което не е чак толкова добре. Но, в крайна сметка, сега отиваме и правим ново предно крило, което ще бъде готово след следващото състезание. А, така, така, перформанс, още по-добро да бъде и даваме континуо. нямаме още тим лидери, така че след, след нали, следващото състезание, след него по-точно, вече ще се създаде съответното, съответната а, там в а, Headquarters, щаба ни. Така, хора, започваме с първото състезание по още квалификациите, А между другото, тук защо не съм дал? Така. Трябва ни задължително спонсори. Така, 400 хиляди за състезание и 350 хиляди ще ни дадат още в самото начало. Мерси за което. Поне по няма да сме на минус. И също така, тук долу, сега да видим. Ох, доста, доста високи. Може би това ще изберем, за да ни дадат 950 000 долара. Не знам дали ще можем да се класираме толкова напред. Но нека да видим сега хора. Нека да видим какво искат от нас. Ами... Четвърто място няма как да го постигнем, така че ще играем по-надребно, няма как. Ще търсим 14-та позиция. Точки за всички пилоти. Тоест, всеки един под от първо 20 място ще взима точки, като започваме с 20, 19, 18, 17 и така до една точка. И така започваме хора с бинден, вече я няма. Започваме с шампиона на Формула 4, а именно Десподов, който започва отлично просто. Това ще бъде много, много важно, както знаете. М и тук ще оставим, може би, за следващата част. Кантини даваме, пускаме, десподов. Не знам защо по няко път а, засича леко и аз а, съм се чудил сега, например, от а, засича, не знам защо, често казано. А, но, нека да видим какво ще излезе. Дали да рискуваме? Ай, да рискуваме. Ай. Провалихме тук, а, често казано, на Бухалова, така че първият ти опит няма да бъде кой знае колко добър. И да започваме, хора, да видим битката с Насър ще продължи и този сезон, което за мен лично е много много интересно. Така, да започваме хора и да видим Десподов поставя най-бързи, най-бърз първи сектор, обаче беше подобрен от Жилу, Жилу може би. Като Ивабучи е следващия човек, който поставя много, много добър първи сектор. Така че Десподов отново му беше подобрен на първия сектор. И нека да видим времето, което ще постави и то е Пол позишън за Десподов, не, беше избутан вече на втора позиция, на цяла секунда зад Жилу, може би или нещо подобно, нека да видим сега Бухалова какво ще направи, Десподов е избутан вече на четвърта позиция, Бухалова ще завърши на веднага след Десподов, страхотно, след първата част на квалификациите, шеста и седма позиция за нашите пилоти, имаме още малко да а, завършват, а, както виждате, и в момента сме на 8 и 9 позиция, което не е зле хора. И така хора, нека да изпратим Бухало, която често казано можеше да се представи и доста по-добре. Е, Тук пък с 12% по-добре ще се представя, може би. Нека да тестваме. Няма да рискувам. Пускаме Бухалова. И в същото време ще пуснем само след секунда. Ще пуснем и Десподов, който иска вече да излиза. 3 от 20 да рискувам ли? Рискувам. Бум! Заслужаваше си изцяло хора. Тук няма да рискувам. Обаче 56% по-добро представяне на болида, което е нещо наистина страхотно. И нека да видим обиколката на Бухалова. Бухалова! Чай Бухалова! Така че, нека да видим хора. Ще подобри ли своето време? Започва не много добре. Първи сектор, втори сектор също така не успява да подобри и не. По-лошо време с около 200 хиляди. Нека да видим обаче Десподов успява да се подобри в първите два сектора. Плюс 906. Нека да видим хора. И третия му сектор беше по-слаб. И така хора. 8 и 9 място с най-лошите болиди стартовата решетка, което според мен е доста добре. Не знам вие как мислите хора, но 8 и 9 Pole за Zampeli Engineering Първо и трето място всъщност Видяхте кои са лидерите Тук очевидно ще има лидери и фаворити за всяко едно състезание Но в крайна сметка ние взимаме бонуса Което е най-важното Даваме Кантинио, Ето ги и пилотите Нека да започваме хора Жилу или нещо подобно Йон Стьотер Масилила, котка е тук. <рък> така че, нека да видим. А сега, така, тук естествено бонусът е един. Фил Бърнс. Така, ще повишаваме взаимоотношенията между Бухалова и нейният механик, като може да потърсим и нов механик. Като това ще. Смисъл няма да промерям нищо в началото на състезанието, хора. И започваме. 8 и 9 позиция за нашите пилоти на Рос Моторспорт. Сега само да видим точките. Дали са така? 20 до 1, но в обратен ред, което е страхотно. Десподов с невероятен старт. Той има бонус, между другото, при стартовете. Така че, виждате, втора позиция за Десподов. Мисля, че трябва да атакувам тук. Мисля, че трябва да атакувам. Давам на Хай Бухалова също с невероятен старт. Четвърта позиция. Наистина много, много интересно започва това състезание. Десподов успя да взе първата позиция. И наистина невероятно и определено неочакван старт за нашите пилоти. Но ето че Десподов наистина има секунда и 4 десети пред Кропър. Вау! В момента знаете Десподов първите две състезания мисля, че ще бъде много много по-бърз от обикновеното, заради това, че е шампион във Формула 4. Докато Шампионът във Формула 3 Кавалканти, ако не се лъжа, отиде в Макларан Рено, между другото. Така че шампионът от Формула 3 няма да бъде тук. Наистина, ако завършим в топ 4, ще ме яд за бонуса, който, който ще сме пропуснали. Но до момента предната на Десподов е добра. Бухалова се опитва, също както виждате. Дайте хай малко тук и да видим тя дали ще успее да вземе някоя позиция или поне да защити своята. Виждате, Десподов продължава. О, живо тук успява да го понатисне. Ето, навлизаме в етап, в който човекът взел по е много, много по-бърз. Нека да видим как кара той просто. Просто е по-добър с по-добра кола. Какво се прави. И до този момент нещата, как да изглеждат, нека само да видим колко ще издържат гумите софт. Няма да издържат много гумите софт, хора. Така че сега атака на живо срещу Десподов. Мисля, че първия път не успя. Много малка е разликата. Бухова в момента задържа седната позиция, което е супер. Бухова застава пета вече. Изпревари хората пред нея, но тя е само с софт. Сега, виждате, искаме нови гуми. Десподов иска нови гуми. Остават така 6 обиколки, 8 обиколки ще остат. Еми, медиум хора. Няма какво да правим. Medium и също така каркандишена е не много добър и на, на двата болида. По отношение на Бухалова, понеже ще се забави в бокса, ще я пуснем а, следващата обиколка. Малко ще си поизноси по гумите, но ще вземе временно лидерската позиция. Излезе Десподов, мисля че не знам на кое място всъщност, но в следващата обиколка естествено пускаме и Бухалова. Така, и тя иска естествено да, но да няма проблеми с тези гуми. Даваме на Neutral. Както виждате обаче, всъщност Десподов излезе пред Кропър и Жилу също така, което е страхотно. Така че вече имаме надиграване с гумите. Надиграване с гумите, така <laughs> да видим. А, 17 излиза е Бухалова, в момента хората, които са пред нас, всичките ще спират в питстопа. А, така ли, в битбокса, извинявам се. Така че няма какво да мислим. Десподов ще излезе първи, обаче Жигула е наистина изключително, изключително бърз и сега мисля, че дори ще загуби позицията си точно така. Десподов изгуби своята позиция. Знаете, нашата цел обаче сега е да трупаме колкото се може повече точки. Шеста позиция за Десподов беше задминат и от котка. Така, Бухолова. Сега изчакаме следващото влизане за. Нека да не малко газ тук. Да, да, да. разбрах точно колите. Между състоянието на колите не е много добро. Към този момент. най-бърза обиколка. Ван Мео, всъщност веднага я е подобри. Насър е на първата позиция. Ще успее ли Насър? Оу! Оу! тук имаме виртуална клаза за сигурност, обаче ние със сигурност няма да влезем в, в, пита. Ще останем на... А, Насър влезе обаче. Така, трета позиция за Десподов. Хм. Дали тук ще станем свидетели на невероятно... А, чакате, нали беше виртуална кола за сигурност? Интересно. Просто обиколките са твърде малко хора. Нека да дадем тук. О, не. Нека да редем и тук, лол. Ще попести малко гориво, което след това ще използваме. Ето го, Йонс Чотир. Ще вземе една точка от това състезание. В крайна сметка... Това е добре дошло за нас, защото те са едни от най-добрите отбори. В момента виждате колко гориво спестихме. Също така ще е добре. Херингто ту Да запасим малко гумите на Десподов, защото доста се износиха. Сега колата, ще, колата сигурно ще влезе в бокса и състезанието се рестартира. Оп оп оп. Така, можем да рем хай, може да рем хай и тук. Да видим трето място, за Деспотов може ли да се пребори той? Това е последната обиколка хора. Десподов е на трета позиция и мисля си, тук леко засичане, изнявам, за кое е то трета позиция? За Десподов седма за Бух, Бухалова и победителят в това първо състезание на Форма 3 е Котка. <laughs> Браво! Страхотно подиум за Десподов. Наистина впечатляващо представене от негова гледна точка. Естествено. Ам... Не успяхме. Щяхме да вземем точките за парите за топ 4 или топ 5 поне, но не успяхме. Но в крайна сметка, взимаме много, много, много хора. С... невероятно е начало в Формула 3. Десподов на трета позиция, живу, живу на втора и след това а, котка, Сен и котка на първата позиция. Наистина, честито 18 и 14 точки взимаме. Нека да видим. На второ място сме при конструкторите, което е страхотно, само на две точки от Zampelli Engineering. А пък виждате Ozo Motor Team са чак на седма позиция заради това отпадане. Добре хора, дали ще бъдат там, докато стигне на Формула 1, не знам. Десподов е хепи, което е невероятно и имаме по точка за двамата. По отношение на програмата за млади таланти хора, както виждате в момента, Китайката Фу Джин Хуанг, сега ще се представя най-добре, виждате, така че ще дадем Give Focus 1 а, на нея, което ще даде One Improvement Point. И нека да видим почти половин милион от това състезание. Страхотно. Долго и новото крило. Много, много добро. Предно крило определено с голяма така ми естествено и да видим вау, седмото най-добро на стартовата решетка за Николай Десподов. Доста по-добре ще се представя той в състезанието, където това се изисква. Честито на Десподов. Нека да видим, готово е в нашия штаб по отношение One Additional Note The Supplier Network така и още нещо мисля, че е готово. Да, всъщност аз го използвах това. Нека да дадем точките тук, като мисля си, че ще започнем с... Смутнес и на двамата, за да могат да пазят своите фокуси е много лош. Същност ще трябва от тук да започнем с Бухалова. А също време ще започнем да строим следващото крило хора, защото това ще ни бъде нужно. Както виждате, като това ще го направя да бъде колкото се може по-надежда. Брайк, че минаха две седмици. Ето го фронт -уинга. Ох, Малко по-лошо по отношение по на представене, но надежността е много-много висока. Така че първо ги слапваме, даваме предното крило на Десподо. Съсредоточим, може би, върху спирачките. Така. Така че за следващата седмица ще опитаме спирачките и също така, също то ще е готово след две седмици, а не след седмица, докато с пеншена също ще трябва лека полека да подобряваме хора. Няма как Тондела GP хора. Както виждате, предното крило ще бъде много важно, така че болидите с предно крило ще бъдат с предимство. Тук ще рискувам с ето е това. Ако успеем да го направим, ще бъде супер естествено. Трето място в квалификациите е напълно възможно е хората, тъй като знаете и двата болида с много добро предно крило, докато другата част е еднаква за всички скоростната котия. Така че, нека да видим в Португалия ще изкараме ли късмет. Започваме с пускането на десподов. Ох, тук доста, доста хубавичко се получиха нещата. Пускаме тук 3. Определено представянето, само да не е 4. Супер. Така, 38%. Страхотно. Между другото, започваме с софт на десподов. Пускаме го. И Жилу също излезе, но ние ще правим първите, първата бърза обиколка на пистата. Сега ще пуснем и Бухалова, нека да видим тук. А, знаете, трябва да намерим доста по-добър механик за нея. Хм, защото с този механик работа не я стана, така че може би след този епизод точно това ще направим. Така, виждате, Жилу ще, ще ни а, поставя времето. Общо взето с нея ще се борим. Да видим сега, след първия сектор, какво ще стане. Десподов е по-бавен от нея в първия сектор, във втория сектор също така. И нека да видим в краят на обиколката, с колко по-бавни ще сме с цяла секунда хора. Тук мисля си обаче, че ще ни спукат. Не мисля, че можем да завършим в топ 4. Освен ако не направим много-много големи промени по Болида. Нека да видим сега и Бухалова как ще се представи. Но за сега добре, горе-долу се представяме. Седмо и осмо място, секунда, добре и всъщност сега веднага го пускаме. Нека да видим колкото се може повече. Така. Може би два пъти ще излезе, още един път ще излезе. Всъщност, три. О, тук какъв късмет. Добре. 66% повече. Давай, Сполов. Ще пуснем естествено и бухало веднага, когато влезе в бокса. Такива ще, това, такива ще, са квалификациите тук. Нека да изпратим и нея. Просто и трябва по-добър механик. Няма как. Така, може би и тя ще, подържи, в по, смисъл ще подобри своето време. Да видим Десподов сега, хора. Започва той своята бърза обиколка сега. И да видим. Трябват ни 4 десети. Това, това се опитаме... С това се опитаме да се борим. Първият му сектор е по-добър. Вторият също така. И третият сектор... О, пета позиция! Ако може отново да излезе, ще бъде супер, хора. Браво! Пета позиция за Десподов. В момента Бухалова също... Успява да, да видим сега само на бързо ще успеем ли 3 до 15 6 невероятно мале тук между другото не че нещо но Десподов определено трябва да подобри своето време. Така перфект Setup определено на 100% setup за първ път в нашата кариера надявам се сега той да се представи добре колко е горе долу една обиколка едно 22. М хора само, че имам чувство, че Десподов няма да може да се завърши загрязващата обиколка. Това ще бъде много, много близко. Ще успели ли две секунди? О, хора! О, колко малко! Колко малко не ни достигна. Може би една секунда да ни достигна да пуснем Десподов отново. И така, за огромна жалост, той ще започне... Не, не че огромна жалост, пета позиция, а Бухалова ще започне на оса позиция. Една позиция по-добре от миналото състезание. Отново живо с пол позишън. Ето хора, обичайното е за подозрение отново в топ 10, като много се радвам, че Рос Мотор Спорт са именно един от тези боли. Даваме continue и продължаваме към следващото състезание. Така, също така трябва да гледаме за механиците. Както виждате, тук директна атака от Десподов и също така подобряваме отношенията. Въпреки, че не знам дали е нужно, ако трябва да съм честен, но ще трябва да потърсим други механици. Да започваме хора и да видим Десподов с бонуса му за добър старт. Ето за четвърта позиция. Ще успее ли да задържи четвъртата позиция е въпроса. Ето, че успя да вземе дори третата позиция. Ако можем да сме в топ 4, този път ще бъде супер. Второ място, естествено много атакуваме в момента с Деспол, в което означава, че в началото ще сме наистина много силни, а в момента живо също така доста. Е, еднаква тактика заедно с е, като нашата Бухалова на осма позиция. О, хора, направо много, много интересно започва да става всичко. Десподов обаче тук ще започне да изостава лека полека Няма как да се борим към този момент с тези болиди, но да се надяваме, че ще можем да се борим с хората за тази, тъй като виждате строба доста си износи гумите. В момента гумите на Десподов са един от, от най-добрите като състояние на това състезание, така че строба колкото и да не натиска. Сега видяхте, той влезе много-много рано в бокса. Така че в момента Десподов има около 2 секунди пред Йонс Чатир, не знам аз как да го произнеса. Виждате, Бухалова, обаче недобро състезание до този момент за нея. С бързите гуми не може да се справи с хората, които са с доста по-бавни. И в момента, между другото, тактиката ми ще бъде обратната. Малко странно ще а, станат нещата, но първо ще влезе Бухалова. Тук малко не се. А, чакайте малко. Тук малко не се разбрах, май. Но Бухалова ще влезе за твърди гуми. Тук малко не се разбрах хора. В смисъл, може би не го натиснах на време. Ще се опитам с три стопа или а, ще сложим мидиум сега на, на десподов. Малко обърках тук нещата хора, което е лошо в момента Десподов ще влезе в бокса а пък гумите на Бухолова вече са тотално износени. Тук направих грешка хора, но мислех си, че съм натиснал питбокса, обаче това не е станало. Така че сега Десподов загуби няколко позиции, което е малко тъжно. В момента е Жилу вече няма да влиза в бокса повече. Влезе тук... А, Кропър! Нов! Опа, отново Озо Моторспорт Мотор Тим на, имат отпаднал играч, който е играч-пилот. <coughs> Бухалова пък не би трябвало вече да влиза в бокса от тук нататък. Надявам се, естествено. И започваме едно много-много интересно състезание хора. Четвърта позиция за Десподов Хуанг ще влиза в бокса, така че имаме комфортна предина. а пък в същото време ще опитаме да задминем Насър. <coughs> Ама и неговите гуми, всъщност, не. Това, което правим в момента е напълно ненужно, така че Жерард и Жерар и Жу, Жу, Жули, може би. <съкъм> не знам как. Не знам как се. Може да им помогнете. Така че те се борят. Жерард, обаче, с доста, доста износени гуми. Така че Десподов в момента се намира в много, много добра позиция. Бухалова, обаче, боли да и не се. А, Стробал. Този път Стробал отпадна, между другото, много важно, защото е пряк конкурент при. Ам... Конструкторите, виждате, деспол ще бъде на втора позиция, ако завършат така нещата от тук нататък. А ние ще се скачим на втората. всъщност ще се задържим на втората позиция. Така, хора. Много добре се развива това състезание за нас. Не забравяйте, че предното крило е едно от най-добрите ни на стартовата решетка. И плюс добрите умения на нашите пилоти, нещата изглеждат наистина страхотно за нашия отбор. Жило обаче много си износва гумите. Не знам защо се получава така. Ние ще атакуваме сега с Десподов да наложи натиск. И също така междуто двама от претендентите за топ 5 също отпаднаха. Още един от тях отпадна. Масилела, ретард. Така, както виждате щупени с пирачките на Бухалова. Тя е изпусна питбокса, но ще влезе да и ще и поправим колата хора. Не искам да рискувам, защото всяка една точка тук е изключително важна. Деспотов да виждате атакува, но това, което ще стане сега е да сложи софт. Това трябва да е доста бърз питстоп. Така, определено има големи проблеми колата на Бухалова, сега влезе тя в бокса и да видим много много време за губи естествено на 16-та позиция, дали си заслужаваше, често казвам не знам. Да видим сега Десподов, ще влезе в бокса. Трета позиция и вече може да атакува до самия край, както и Бухалова с тези губи просто. Няма как, но разликата просто е прекалено голяма. Много бързо стопява Бухалова времето, но не мисля, че ще станат работите. Десподов ще успее ли да се пребори за следващата позиция? За втората позиция или ще вземе отново трето? Ох, колата му доста, е в доста лошо състояние. В момента Втора позиция за Деспотов, обаче Уау, ще успее да се подобри времето хора, ето го и краят, живо този път спечели, или не, всъщност това е последната обиколка. Последната обиколка хора Бухалова се опитва, Бухалова изявам се, да се прибори за по-предна позиция, мисли си, че си заслужаваше пред това да отпадне, така че ето, че Десподов завършва на втора позиция хора, Бухалова взима дори 13-та позиция, ще... ако имаш още на обиколка, определено ще ще се представи още по-добре, но ето, че този път Зампели, Engineering печерят и така хора завършва този епизод. Много, много интересно състезание, естествено хубаво, че отпаднаха, трима от преките ни конкуренти, иначе Десподов можеше да не се... А... Гусира толкова напред, а, с два питстопа, не знам ако беше с един, дали ще да е по-добре, често казано, трети Йонс Чотир, Ам, след това Десподовта втора позиция и живо, наистина чудесно, чудесно, топ 3 Бухалова, за жалост е на 13-та позиция, но взима все пак 8 точки ето при конструкторите, както виждате, ние сме на първа позиция с две точки пред Зампели Engineering, така че ротацията с бухалова беше наистина много важна за нас и според мен се заслужаваше изцяло. Както виждате, Ozo Motor Team, е един от фаворитите за титулата, в момента просто с тези дело отпадения много се прецакаха. И по отношение на пилотите, Десподов е на втора позиция с две точки зад живо. Бухалова в момента Бухалова ще го кам това, защото на английски съм го гледал между другото, и, и те казват София Бухалова. А тя е на седмата позиция. Така хора, по-добър механик ни трябва, по-добри инженери ни трябват. А, така че върху това ще се съсредоточим сега. Опа, Бухалова се чувства доста нещастно 13-та позиция хора и получи минус едно на всички умения, всичките си ста. Да, този път ще дам на. Кул... Да, Дали има индийката, Доста добре се представи тази седмица, така че определено с нея ще се занимаваме. Това е следващата част хора. Това са спирачките, които са 34 по-добре от очакваното. Вау, това е наистина много добре. Като в момента ще оставя спирачките на Бухалова. Бухалова. Ох, не мога. Да... Извинявам се, хора. А, тъй като а, доста по-добра е тяхната надежност и взимаме спирачките към Деспол. За Деспол, естествено, в същото време ще направим нови спирачки за следващата седмица. И също така, още една сграда е готова. Нека да видим. Телеметрията. Нова карта. Ще имаме вече по три карти в началото. И още едно нещо, дизайн Center вече имаме тим лидери при създаването на частите и най-вече ще можем да се... Най-сетне ще можем да се сърочим. Всъщност тук няма да можем да дадем за задното крило, а то е доста важно в момента, но в момента трябва да съберем пари за това. Така че ще ни трябва доста доста. Така тук естествено ще подновим конта... контракта на единия ни механик. Ще трябва да съберем пари хора. 4 милиона ни трябват. Нека да видим по отношение на механиците, как стоят нещата. Пири, Йовер... М... Я да видим. 6 от 20. Нека да видим тук. Ще използваме малко от а, своите снежинки. И нека да видим. О, Лара Штейнер е доста по-добре. И определено ще я взема и тя ще бъде. Part Condition Fix Също Така. А, добре, хубаво. Определено ще взем, Имаме си нов механик, хора. Като естествено това ще намали, намали и приходите за всяко едно състезание. сега ще погледнем за инженерите, защото те също са от много-много голямо значение. Виждате, доста изоставаме по отношение на инженерите. И нека да видим. О, тук виждаме една, която наистина мисля, че ще си задуш... заслужава. Нека да видим тук. Дали ще ни ги дава по-добри, по принцип, не знам. Ако да, това ще е малко глупавичко. Не, определено не ги дава по-добри. Ами добре хора, ще изберем определено от Донал. Трябва ни просто нов инженер. Ето е така. И вече ще печелим по 43 000 на състезание. Преди да завършим с този епизод хора, естествено, се насочваме към спирачките които трябва да са готови до седмица. И сега ще видите тим лидерите. Така, така. Ето за тим лидерите. Сега даваме, например, на този пич и всичко ще се увеличи. Виждате, доста, доста по-добре, когато има тим лидери. Така че в момента Уейн Белос ще даде страхотен бонус на някои от нашите пилоти. 500 хиляди. И това ще е, между другото, по отношение на разработването на частите за този сезон. Сякаш, тъй като. Трябва да се берем за реалвингъри или не? Не знам, може и за следващия. Така че, добре, хора, това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал и много, много интересни неща се случват. В момента сме на първа позиция, само след точка пред Зампели за Engineering, но ще стане изключително интересно, когато Ozo Motor Team се включат в борбата за титулата Така че, хора, виждате 16 милиона. Това ще бъде наистина страхотен бюджет. Така че дори сме в топ 5, нещата ще бъдат супер. Добре хора, до следващия път и надявам се да, да сте заболявали.